Хора, сега ще справя. Сега ще Да му дам малко махам формичката от дългоната. Чай. Ето ме, хора. Ей, къде е и дългоната. Тук са готовите. Малко са горещи. Това поне не е горещо. Ето го. Добре. Те станаха хубави бълги. Ау. Горещо ли? Да. Няма да стане с С нещо по-твърдо. чупи се. Да. В Squid Game вече изгубих. Аз още от първата секунда. Малко я щупих. Ей, и аз малко щупих. Ме ти Нищо. станаха Май Тези няма да станаха. се живея в Squid Game, хора. Това е от мене, хора. И Ето я и другата формичка. Да, много добре станаха дългоната. Знам, че нямаше да се живея в Squid Game. И да, това е от мене. Чао, хора! Чао, хора!